Каква храна ще ям до края на живота ми? Моля се, Господи, да ми се падне нещо хубаво, защото иначе ако ми се падне някаква кола на напитките, направо ще се гръмна. Това? Стига, бе. Аз какао мляко не пия. Аз такова нещо не пия по принцип. Аз пия само вода. И видим каква храна ще ми се падне. Добре, такото никога не съм го ял и не съм му голям фен, защото коричката му е някаква много гадна, изглежда много гадна. Чипс, мразя чипс. Има един протеинов чипс, който аз само не го ям. Чизкейк. Ям, мама като направи. Той чеснок сос ли е или не знам. И салата с домашни домати бих го ял. Оставете по един лайк и пак ще го пробваме този филтър, ама и сега. Добре, хора, ето го втория път. Да видим, ако имам втори живот, де. Да, сега видим. Това ми западна предния път, мамка му. Аз кафе мразя, дори като стана голям няма пия кафе. Добре, това е пак едно и също, само напитката не е една и съща. Донат много обичам. Особено с милка донат или с орео. Това ако е барбекю сос или кетчуп, аз на кетчупа съм голям фен и на барбекюто. Салатите вече. Каква салата е? Добре, пак ще пробваме филтъра на нещо друго поне. Ето хора, ето пак. Добре, ти ми се падна първия път. Дай просто как ги удрям. Добре, кетчуп, пуканки, шейк. Той съм го пробвал в училище, имахме един коледен пазар и имаше такива. И някакви макарони с... Не знам с каква, ама... И още един път да... Даваме хоп, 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 хоп. Добре, този път са по-хубави работите, само където има кафе, не знам. Сладоледа си го била за едно лято топа. Айде да пробваме. И още един път хора. Цък, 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 цък. Това е много по-гадно. Айде още един път да пробваме. Еди. Хоп, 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 хоп. Това е почти като първо, второ и трето. Добре, айде още. Това път е последен път. Хоп, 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 хоп. Добре. Бълъчи, ама без кафе. Мразя кафе, хора. Мразя го. Той първото как е, че храната, всичко, което се яде от тук, което го виждате, даже и кетчупа, защото той се яде по принцип. Биват.